И здравейте, потребители, аз съм Иван. И това е един мап, който си изтеглих. Само искам да видя това, защото ми стана интересно. Беги. Това е Jump Map. Преобреждавам, пак изтеглих го. Не знам дали е лесен. Не мисля, че те хич. Ще си взема. Така. Тук има. Там има лава. Вода. Като гледам, няма да е много труден, мисля. За мен ще е труден, защото аз както не знам да играя и само ще умирам. Може би. Не, няма да умирам. Опа! Защо не скочи? Добре, не трябва да спринтвам. Тук трябва. Знаех си. Тук сега. Опа! Тук има стълбичка. Честно, защото стигнах баш до тук. Защо? Добре, знаете ли какво? Готово. Стигнах до там. Където пада, няма да умра. Няма да читвам, вие ще гледате. И сега какво? Това го направих. Добре, качвам се тук и какво? Бати тъпът. Фак. Връщам се от там, където падам вече. Тук ли бях, да? Не! Избегах настрани. Аз не читвам. Поне не са го направили с система. Като падна да се върна. Добре бе. Като скоча и така, нещо ми става. Ако стане много къс клипа, ще си изтегля един друг мап. За сега вървя добре. Не трябваше да го казвам.
Айде де. Ето не читнах. Още ви спестя качването догоре. Опа! Кой го направи? Какво? Не. Пропуснал ли съм нещо? Тук като се кача, това го направих, това трябваше да направя. Ами аз го направих. И да, това беше Jump Map. Ще изтегля друг. Къде беше? Jump Map го открих ето тук. Е този. Ай. Готово. Ето го. Трябва да е това. Survival. Има някакви правила без читване. Окей, бе. Връщам се. Това е лесно. Що се е подпалила гората? Нищо. Тук имам чекпоинт. Седно. Ако падна, умирам. Тъпо. Още един сейф. На всяко сейф става по-трудно. Още кликнах. И как да скача там от тази стол? Значи, така. Не съм добър хич по това. Ще пусна и тук на креатив, защото вижте, че като падна не мога да се върна пак. Стигнах до тук. Опа. Обърках. Стига да е. Що е толкова тъпо измислено? О, не, няма да го игра това. Ето колко скапано. Медиум. Извинете, че читнах, ама все пак и вие щяхте да се вбесите.
Това какво трябва да е? Хеликоптер. Аз не мисля, че това е хеликоптер. Еми да... Лад тук може да си направи някой къща. Или пак аз. И да, това беше от мен. Надявам се да ви хареса. Не, няма да спирам. Сега ще пробвам да мина това. Фанах се. Не ми пука, хванах се. Като се хвана се зачита. Не. Тука. Не тука бе. Оп. Тук. А, не. Успя. Добре. Не. Гледайте са. Вижте колко пребано. Гледайте! Това само си скача. Не, това ще от мен. Надявам се да е харесал. Благодаря, че бяхте с мен. Не забравяйте. Така, благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. В следващия клип пишете, ако искате да правя още такива забавни джамп мапове. Ако искате, аз искам да правя. Ама аз ви питам вас. Не ми се играят такива неща, като това. Той си забавен мап. Да. Този мап беше един от любимите ми джамп мапове. Такива мапове искам да играя. Искам да играя повече такива. Искам да играя повече такива. Хиляди мапове искам такива да играя. Вижте какво стана. What? Щупих играта. Щупих играта. И това ще от мен. Надявам се е харесал. Благодаря, че бяхте с мен. Видяхте, бъгнах играта. И чао.